Половин век прилагане на бъбречно-заместителна терапия във Варна чества клиниката по нефрология и диализа в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна. Празникът на 23 февруари започна с тържествен водосвет, отслужен от отец Ясен от Варненската и Великопреславска митрополия. Благослови Господи, освети всички Божии ръби. Изпълнителният директор на болницата, професор доктор Силва Андонова, поздрави екипа на клиниката, в която е първият извън столицата трансплантационен център в България. Благодаря на всеки един от вас за труда, който полагате. Пожелавам ви преди всичко здраве, да сте все така упорити и да продължавате тази традиция, нефрологичната клиника, в частност диализата, да бъде един от водещите центрове в страната. Благодаря ви още веднъж. Деканът на факултет медицина в Медицински университет Варна, професор доктор Йото Йотов, прочете поздравителен адрес от името на ректора на учебната институция, професор доктор Светослав Георгиев. Благодарение на вашите усилия, упорит труд и отлична професионална компетентност, днес се гордеем с забележителния напредък на Университетската клиника по нефрология и диализа. Важна за нас е и активността ви в реализацията на значими за университета и болниците изследователски проекти и научни събития, в обучението на студенти, специализанти и докторанти на университета. Ръководителят на клиниката по нефрология и диализа, професор доктор Светла Стайкова, представи основните моменти от нейната история и развитие. От създаването до днес Университетската клиника по нефрология е уникална по своята структура, единствената в България, която обединява петте дейности на нефрология. Това е консервативна нефрология, диализа, спешна диализа, бъбречна трансплантация и съответно проследяване на диспансер на бъбречни пациенти и перитониална диализа. Няма в България такава друга клиника и структура, за което голяма благодарност и чест на ръководството на болницата Света Марина и на Медицинския университет, за да успяваме да съхраним тези пет направления. С филм на университетската телевизия Movie TV посмъртно беше почетен инициаторът за създаването на клиниката професор доктор Димитър Ненов, а половинвековната история на бъбречно-заместителната терапия във Варна е описана в специален алманах. Основателите на диализния център получиха награди за приноса си в неговото развитие.